Баскетболен клуб Монтана ще сложи в богатата си спортна витрина още един трофей. Отборът стана носител на баскетболната суперкупа на България. Момичетата на треньора Стефан Михайлов спечелиха отличието, без да се налага да играят за него. Причината – съперникът им от Хасково се отказа да участва в финалната среща. Тя трябваше да се проведе на 17 септември в столичната зала Универсиада. От югозападния клуб посочили като причина за това свое решение фактът, че отборът им се намира едва в началото на своята лятна подготовка за новия състезателен сезон.